Днес често може да видим туристически групи, които обикалят София или други градове, за да опознаят техните забележителности. Дали обаче и ние можем да погледнем като туристи към близкото ни минало, да потърсим не това, което го има, а това, което вече го няма? Несъществуващи сгради и символи от края на комунизма. Да се върнем към събитията, довели до края на комунизма, за да осмислим последиците за днешния ден. На 9 ноември 1989 падна Берлинската стена, символ на студената война и разделението между изтока и запада. На 10 ноември 1989 и в България беше сложен край на комунизма и започна трудния път към демокрацията и правовата държава. Всичко кулминира в тази зала, в която на 10 ноември 1989 невярващият Тодор Живков разбира, че с неговото управление е свършено. Тук Комунистическата партия извършва преврата, с който се надява да запази своята власт. Днес тази зала се намира в музея, в Националния исторически музей и сякаш е застинала в онзи миг. От тук започва нашата разходка, с която ще се върнем към по-важните събития и места, свързани с края на комунизма в България. Наши водачи ще бъдат публични личности, съвременници и очевидци на събитията, които ще ни разкажат как се връщат към тези мигове. Дали това беше просто дворцов преврат или тяхната лична революция променила живота им. Първия и втория епизод от нашата поредица показаха образа на комунистическата власт в България и началото на гражданската мобилизация. Днес в третия епизод ще се фокусираме върху първите седмици след края на режима. През скептицизма и оптимизма на тези дни наш водач ще бъде Филип Димитров. Той разказва как се появява лозунгът "Долу БКП" и как спонтанно, но неизбежно, недоволството се превръща в политическо действие. Днес се опитваме да направим своеобразна екскурзия във времето. Представяме си малко, че сме туристи в историята. И се връщаме плюс-минус 30 години назад. Края на 80-те, началото на 90-те години. За моето поколение, надявам се и за другите в България, но и не само, вие сте първият демократичен министър-председател. Ще ми е любопитно да ни разкажете малко за своята биография. И защо сме точно тук, защо започваме разходката си от тук и после как се става политик, как решава човек, че е негова отговорност да поеме отговорността. Аз бях адвокат и всъщност тази сграда е търговския дом, който по това време беше място, което се помещаваше общо взето почти цялата софийска адвокатура. Съдебната палата по това време беше превърната в музей, понеже явно комунистическата власт смяташе, че няма нужда такава хубава сграда пък да служи за съд. Не е толкова важен съда. По-добре да стане на музей. И затова и когато поставихме своите първи искания, едно от тях беше връщането на съдебната палата на съда. Това има и много символика в него. Това беше едно от нещата, които се коментираха в тези дни преди 10 ноември, но истината е, че тогава мнозина от нас и аз самия смятахме, че въпреки, че бяха започнали вече доста събития, които показваха, че на хората им е писнало, все още не е налице онази критична маса, която може да предизвика промяната и затова си мислихме, че създаването на адвокатски съюз с печатен орган би било един хубав способ да се продължи работата върху общественото мнение и да се подтикват някакви процеси. И това се случва в края на 80-те, 89-та? Това се случва някъде в края на октомври, началото на ноември 89-та. Мисля, че някъде в началото на октомври за първи път се изрече приказката за адвокатски съюз, но на 13 ноември, когато събитията вече те станаха в петък, падна Тодор Живков и в понеделник ние осъмнахме с една декларация, която покойният ми колега Константин Муховски и аз закачихме на кафето на адвокатурата тук в тази сграда, която съдържаше една поредица от искания за законодателни и практически промени. И разбира се, обявяването за това, че тръгваме към създаване на адвокатския съюз и искането съдебната палата да се върне на съда. Как изглежда политическия ландшафт в тези първи дни, седмици и месеци? Значи, искате да си представите картината.
хората се събират. В Южния парк се събираме на групички. В някакви дни се обявяват митинги или шествия. Някой тича и се появява по телевизията. Непрекъснато нещо бабука и кипи. Ясно е, че е отпушена клапата и нещо става, но разбира се не е ясно какво точно ще стане. Както видяхме, на други места стана лошо, имайки преди това, което стана в Румъния. И хората, разбира се, събираха пред телевизията, пред Александър Невски, пред парламента съответно, но всичко това с едно такова особено чувство на предпазливост, нали? Да не се... да не стане беля. Сега, истината е, че сега да си говорим колко е било страшно при положение, че не ни се е случило нещо страшно, е малко комично. Но светата истина беше, че тогава си казвахме, нали, аз бях казал на жена ми, ако нещо стане, нали, английското посолство е на едно притичване от къщи, бягаш там и това е. Така че, пак казвам, нали, не искам да придавам героика на тази ситуация, но така страховете, трепетите ги има, разбира се. И по тази причина точно беше много важен един ден, когато ние вървяхме едно шествие по Витоша. Обикновено пътя беше, минаваше покрай американското посолство и се викаше известно време "Америка е с нас". Викането пред американското посолство означаваше една стъпка по-нататък. Нали? Ние сме с западния свят като цяло. Ние сме, ако щете, и с НАТО, защото Америка включваше идеята и за НАТО. И както и да е, вървейки в тази посока, за първи път някой извика: "Абе, долу БКП!" Помните ли точно кога беше това? Трудно ми да ви кажа дата, но това е първите дни на януари. Викът долу БКП беше много важен, защото той показваше, че това, което правим ние, започва да става антикомунистическа революция. След този вик хората някак си бяха като отпушени. Не може да си представите с каква радост започна да вика цялото шествие. Защото се легитимира публично. Започна да вика долу БКП, което пък беше доказателство за това, че наистина се легитимира нещо съществуващо вече в душите на тези хора. И тук удивителното нещо беше, че още същата вечер, значи час и половина след това събитие, председателя на СДС Желю Желев и говорителя на СДС Георги Спасов се появиха на телевизионния екран, за да съобщят, че СДС се разграничава от виковете долу БКП. Излишно да ви казвам, че пообяснях. Просто аз седнах и написах тази декларация. Аз не се разграничавам, която, слава Богу, беше възприета изцяло от моите съпартийци и беше прочетена още на следващия ден по телевизията и съответно на следващия ден пък в Южния парк, там където се събираха нашите членове, изведнъж се оказа, че тълпата е станала много голяма, защото всички искат да дойдат при тия, които са заявили, че не се разграничават. В някакъв смисъл за България доста често се говори като държавата, в която е станал дворцов преврат. Не мисля, че трябва да се обръщаме. Да, разбира се, че е дворцов преврат. Нищо удивително няма в това, че в България тези неща са започнали с дворцов преврат, той, който за това е станал, защото вече е ставало ясно, че е необходим. В общия контекст на Източна Европа, падането на Берлинската стена на предния ден и, разбира се, съществуващото, нека да го наречем бълбукане, нека да не е много бурно изявен протест от страна на нацията, но тези неща се усещат. Пак искам да подчертая, крясъка не е единствената форма на изява. Тези, които очакват да видят само крясък, сигурно няма да го видят много лесно. Но има множество начини, по които едно такова обществено бълбукане се усеща и това, че обстановката кипва,
Би могло да се разбере сега. Дали един месец по-рано или един месец по-късно, или може би дори 3 месеца, както аз съм си представил в този момент, да речем. Ние и без това бяхме малко назад от страни като Унгария и като Полша. Но преди това всяка от тези страни беше платила доста висока цена. Унгария със своята революция от 1956 година, Чехия с Пражката пролет, солидарност в Полша и тук обикновено се забравя, че в България също имало движение против комунистическата власт, доста сурово смазано. Съвсем в началото. Още в 50-те години. Горяните са до 52 някъде. България една нормална европейска държава ли е сега? Да, България стана една нормална държава, доколкото нормалността не е всеобщо щастие, нито пълна удовлетвореност. Хубаво е да се има предвид, че демокрацията не създава някаква утопична всеобща радост и че в крайна сметка общество, в което всички печелят конкурса, на който се явяват, не е възможно. Значи, този свят е изграден върху това, че в него съществува състезание. В това състезание не може всички да са печеливши. Аз живеех на Раковски Дондуков и кантората ми беше в Търговския дом. Тоест това беше моят естествен ежедневен път. И разбира се, всеки ден минавах по време на Американското посолство. Всичко това беше витрина, на която се излагаха някакви неща за Америка, за космоса, за кой град, колко голям и така нататък. И от време на време някоя реплика на някой политик, или някаква информация. Периодично, когато властта решеше, че нещо е преминало тази граница, тук се поставяха едни заграждения. За всеки случай? Да. А помните ли тогава кой извика долу БКП? О, не! Този щеше да се чуе така или иначе. Дали той ще да бъде извикан днес от един или утре от друг е, може би, не най-важното. Ево на това, който го е направил пръв, разбира се. Но това, което беше важното, беше да се изчисти акцента върху това, да стане ясно, че именно това е позицията, която приляга на хората, които ходят по площадите и по улиците. Важно е тези неща да се имат предвид, защото години след това се случват лоши шеги. Сами аз имах някои особени преживявания тук в България, когато се опитах да обясня в първите на промените, че няма да си извървим пътя през пустинята и че тази работа няма да стане така с един замах. Тогава наскачаха невероятни лица, които ме обвиниха в Моисеевски комплекс. Други викаха, гледай го, той иска да ни води 40 години с пустинята, какво си мисли. Но в крайна сметка реалността е такава и гласовете на реализма рядко се посрещат с овации.